Здравейте! Аз се казвам Любомира Любенова от сайта Бизнес уроци за начинаещи. Бизнес уроци за начинаещи се появи преди 2 или 3 години и първата идея на този сайт беше да взимам уроци от ежедневието и да ги прехвърлям в сайта като уроци за бизнеса. Защо? Защото вярвам, че живота от бизнеса не могат да бъдат разделени. И ако една личност иска да развива себе си в посока бизнес, то трябва да се развива и личностно. Именно за това исках тогава да направя много кратки урочета в видеа или пък в писмен текст, които да стигат бързо до хората, да се споделят много между хората и да бъдат също и поучителни. Но сайта се разви доста добре, минаха няколко години, в които лавинообразно нещата потръгнаха и вече сме на ниво, в което има доста предприемачи, които са участвали в сайта, в интервюта, давали са полезни идеи, полезни насоки, намирали сме интересни бизнеси. Това, което искам да осъществя заедно с вас е всъщност да си постигна първата идея. Но стана ясно, че сама няма да мога да го направя. Затова с това видео искам да ви помоля да участвате в бизнес уроци за начинаещи с вашите кратки уроци, които взимате от ежедневието и извличате като бизнес уроци. Например, може да седнете в кафе и да не сте доволни от обслужването. Какъв урок от тази ситуация бихме могли да извлечем за бизнеса? Може да се разхождате в парка и да видите взаимоотношения между хора, които ви харесват или които не ви харесват. Какви уроци можем да се извлечем за бизнеса? Може да се сблъскате с много ситуации, в които наистина да извлечем ценното, онова, което да предадем нататък. Затова моят призив е да ми изпращате вашите кратки бизнес уроци, които може да са в видеа, може също така и да са в кратък писмен текст на имейл info@media-start.net. Какво ще получите вие? Получавате популярност, защото ще публикуваме вашата снимка и с вашата история или бизнес идея. Също така получавате възможност хората да споделят и да се учат от вас. И третото нещо, което със сигурност получавате, е, че ще бъдете като един катализатор, който ще помогне на хората да мислят. Ще ви очаквам!